ученето върви така, както сме го планирали. Планирали сме го добре, ученето си върви добре, естествено. Значи в днешния ден направихме срубите с ЗУ-23, които ги бяхме планирали. Това е първият етап с ЗУ-23. Дневните сруби от движение по двойки и после два групови залпа от 2-я 61-я бригада. Сега продължаваме сухопътни войски с срубите с ПЗРК. След като си изпълним днешните задачи, 22 задачи да изпълним, ще осигурим стрелбите на командването на специалните сили.